Или няма да може. Мамин пък! Я го поснима малко, може да потреба на Асен за нещо. Не знам, на Асен, но... Не знам дали ще мога да снима. Такъв лице. Ако в лице да ге. Какво е ти за гадинка? Той е мъничък. Какво е това? Паек. Какъв сорт паек е? Не знам. Те тия нашите паяци не са отровни.